Здравейте, скъпи приятели! Намираме се днес в сградата на Индийското посолство, заедно с Йовеш Шарма, който е председател на Асоциацията за приятелство между България и Индия. На първо място, благодаря, че ни приехте. Благодаря за гостоприемството. Днес е важен празник за вас. Ще ни разкажете ли повече за него? Благодаря, че ви посетите нашия празник. Това е празник, празнуваме днеска Гуру, Сик, религия Гуру Нанак Девджи. И той се празнува повече в Северна Индия на част. Той е създател от сикизъм в Индия и сега вече се има от целия свят. И днес се празнува рождество на Гуру Нанак Девджи. И това се празнува в Индия в храмовете, сикизъм, пак с молитви и те палят и лампи също в хората, които живеят в техните къщи и в храмовете. И разбира се, в храмовете те слагат. Има лънгър, който се дава храна, безплатна храна, хората, които ги използват и могат да дадат. Това е като свещена храна, които се хранят всички хора, които искат да се участват в този празник. За вас, от колко време познавате България и какви са отношенията между нашите две страни? Аз вече съм повече от 20 години в България. И отношенията, да кажа, че с това от старото време е било добри отношения от време на Индира Ганди и които ги познават всички в България от индийските фирми и така нататък. Но сега, което виждаме, че то си расте от двете страни, като гледна точка на бизнес. И тук също вече почва да играят бизнес, който иска да кажа, че много големи фирми от Индия идват да правят техните офиси. И има и много хора, които идват тук като заработна ръка. Най-много идват в IT сферата в Индия, вече има много хора, които работят и виждаме и в сега в момента за строителството и се води и много други професии, вече много хора идват. И същото и обратното също има и някакъв ръст на бизнес между България и Индия също. И затова всеки ден той се става още по-силно и по-силно. Вие отворихте темата за икономическото сътрудничество между България и Индия. Явява ли се пречка по някакъв начин, че ние сме страна от Европейския съюз, докато Индия е страна от БРИКС, или това по никакъв начин не е пречка и съответно биха могли в някаква насока да се развият още повече и задълбочени тези отношения? Аз по принцип не виждам някакъв реален, но някаква пречка в това нещо, като не виждам, познавам реални бизнесмени, които се правят техни изделки. Това може да има нещо политическо ниво, което аз не съм запознат в това нещо, иначе като виждаме, ние нямаме някаква такава пречка, защото да кажем, че след COVID може да стане малко отношението по-силни към Европа, към Индия, като общо от Европейски съюз. И в това се влиза и България също. И се развиват и се отварят и повече върти за бизнес. Много интересен феномен е, че в България изключително много се цени индийската култура. Вероятно сте забелязали, че в България има много прожектирани индийски филми, които върват по нашата телевизия. На какво отдавате много доброто културно сътрудничество между България и Индия? Може да се каже, че има някакви съвместност от Източна Европа, като към Индия, като начин на живот и отношенията между хора с семейства и така нататък. Има някакви неща, които се съвпадат и това може би е един от причините хората го харесват. И друга е, защото е далече, то вече сегашното време няма далечни, но едно времето Индия е далече. Все пак за това хората е интересно, които искат да знаят, защото не е всеки има възможност да пътува до Индия. Така и затова по телевизия, по филми и такъв начин може да се хората им е интересно да се видят далечни страни, които така и че те го познават или един друг начин. Можете ли да ни разкажете горе-долу колко е голяма индийската общност в България?
То да кажем, че когато дойдах тук преди 20 години, много малко хора имаше, но има някакъв ръст сегашно. Последните, след COVID или може би след 2020 година и почва да се расте, защото тогава се отвориха много възможности към Индия и става общност по-голяма. Има и много студенти също, които идват от Индия да учат, специално в медицина. И към IT сферата, като България също е позната като доста голямо хъб на Европа и като Индия е много напред към IT-то. И затова вече почва да расте общност в България и индийците. Вече има доста голямо. Да ви попитам също така, кои са нещата, които най-много се изнасят от България за Индия и съответно от Индия какво най-много се внася в България и като цяло в Европа, ако мога да разширя малко въпроса? Европа, като гледаме, е много голямо, обширно това, случват много неща и много неща се изнасят и внасят. И мисля, че най-много като расте и индийска общност са индийските хранителни продукти, правки и други неща. Вече се расте сравнително количество, което се влиза в Европа. Има и някакви хранителни култури, които се изнасят от България и Европа към Индия. Също, защото аз, което го разбрах последно, от България е много голямо количество кориандър семена се изнася за Индия. Защото и то зависи, едно време имаше и като недостиг на нухут или някакви други култури в Индия, то се изнасяха от България. Но тези неща, разбира се променят но се вече малко или много България вече се запознат в индийския пазар от последните няколко години. И от другото е от европейските, мисля, че от електроники и някакъв такъв тип неща също ще изнасят. От Индия, предполагам, повече са хранителни продукти, които се изнасят. Вече има и технологии. И има някакво, който напоследно, който да разбира хората почва. Защото в Индия правителството почна една програма Made in България, който предлага чуждите фирми да могат да отиват и могат да го произвеждат в Индия с инвестиция и това много лесно става, защото имаше хората, които го просто го изнасяха. Сега те директно могат да го произвеждат с някакъв индийски партньор. Защото Индия като виждате, това е много голям пазар, който си е и те направо директно могат с чужда инвестиция в Индия, могат да се произвеждат в Индия и да се предлагат там. И това е, мисля, че доста успешно, защото мисля, че има и няколко български фирми, даже те са си направили партньорство и си работят в Индия. Има една голяма фирма българска, която предлага интернет в Индия. Те с тяхната си технология, просто които се предлагат и вече те растат много. Те почнат и те са вече в няколко щати и градове вече се растат и доста големи са станали. Те вече са дали влизат в състезани с големите индийските фирми, които предлагат мобилни или интернет услуги. Това определено е един повод за национална гордост при нас. Да, разбира се. Аз ги познавам тези хора и те доста се усилват и така те работиха. И те просто отидах в Индия, защото е голям пазар. Да. И доста са успешни. Последен въпрос. Каква е спойката на индийската общност в света, за да бъде тя толкова устойчива във времето? Това е много трудно, защото да кажем, че вече Индия като
държава е доста голяма и като население е доста голямо. И така, че те хората търсят като, може би, заради работа или по принцип също, защото в Индия, като за обучението и така, като виждате в големите фирми, Microsoft, Google и други, ако гледате големи, всички са големи позиции са взети от индийци. Да. И като за обучение и така нататък, и като е техническото образование, като в Индия вече е доста сериозна. И може би това е един от възможностите хората от целия свет да четат обучени хора и така нататък, да се го вземат на работа. Може да е един от тази причина. И другото е в Индия, като казвам, че има голямо население, то ние имаме доста голяма работна ръка, който, разбира се, то всички предпочита. В сегашно време Европа е недостиг на работна ръка в голяма. И това може би е един от причините, който се съвпадат интересите. И затова има и ръст на индийската общност да се расте и всякъде. В Индия, и в Европа, и даже и в другите държави, в Щатите, в Канада. Сърдечно много ви благодаря за това интервю и за вашето гостоприемство към нас. Благодаря, че сетихте нашия празник и надявам се да ви хареса и още веднъж благодаря. हृदय हरि वसालो जी हर मन